Тошко. Номер 86. Пунктава много бърз. Значи Росен Ковачев е почти като шофьор в този рейс. Хайде, Марто. Така, Димитър Николов очакваме. Димитър Николов с номер 90. Сиреч, Митето кара 100 без 10. Ама защо не се засилва, не знам. Така, Стоян Върманов, 91 номер, Сиреч 100 без 9. Добре. Добре, номер 97, Наско Вълчев. За 2 минути 18 секунди. Много е страх, ами просто защото е по-начинаеш. Номер, очаквам в момента. Номер 101, Боян Шахов. Ако някога съм искал да си избера номер, то ще да е 1, 2, 3. Едно, 2, 3, това е номер 1, 2, 3, познат още като 123. Така, номер 1, 2, 3 финишира за 2, 3, 4.